Здравейте, уважаеми зрители! В понеделник социална мрежа започва изчерпателно. Поради такива, такива и такива причини. Като цяло, поради такива и други причини, в условия на демокрация и пазарна икономика, всякакви обяснения са излишни, но явно собственикът на магазина е решил да бъде коректен към клиентите си. Такива ми ти работи. А ние започваме с такива, такива и такива теми днес. Вижте! В социална мрежа очаквайте! Как ще ни повлияят фазите на Луната и какво вещаят звездните аспекти за тази седмица? Хороскоп за всяка зодия от личния ни астролог Люмиер. По какъв начин най-често са дискриминирани жените? Кой и как защитава женските права у нас? Дискусия в студиото. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15.30. Започваме както всеки понеделник с хороскопа за седмицата, който ще ни представи личния хороскоп, личния астролог на канал 3. Дволичния хороскоп, защото има две лица, а не защото нещо е... Добре, ти пак не майка пообърка нещо в приказката. Може, защото съм водолей и съм в ретрограден Меркурий, а Луната ми е в близнаци. И става много... Ма тя днес е в Скорпион. Това искам да кажа по-зле. И аз. Още Скорпион по-лош. Скорпион и водолей. И с асцендент Скорпион. Какво? В квадрат. Ау, асцендента като ми е Скорпион, какво става? Еми, значи нещо... Триъгълник в квадрата и само триъгълник в квадрата. Това са някакви нови измерения в астрологията. Ще си го запиши и ще го въведа в преподаването. Само в триъгълник в квадрата. Не, аз твоя ще експериментирам пред други. Дами и господа, здравейте! В какво? В последния ден на месец септември. 30 септември, понеделник. Днес Луната, както казах, вече е в знака Скорпион и е нарастваща. Разбира се, че сключеният през дните, когато Луната преминава през знака Скорпион брак, ще е основан на хармонични отношения и продължителност. Това е много важно, особено в днешно време. Замислете месото с риба. Сега е повишена опасността от алергичност. Да не се извършват операции и манипулации на сетивните органи. В тези дни, внимавайте, пушачите да се постараят да не пушат или поне да намалят пушенето. При лечение предпочитате билките. Сега те са по-ефективни. Разбира се, че трябва да си пиете и хапчетата, както викаше баба ми, елача. На 2 октомври, в сряда, Луната ще премине в знака Стрелец и също ще бъде нарастваща. Сега контактувайте с повече хора и ще имате възможност да решите повечето от проблемите си. Отново, отличен период за сключване на брак, за веселби и събиране с приятелите. За някой от вас гладуването може да бъде полезно, ще прочисти организма ви. И към края на седмицата, в петък, на 4 октомври, Луната ще премине в знака Козирог и е нарастваща. Намерете тихо кътче, седнете и направете какво? Равно сметка на изминалия месец септември. Не подписвайте важни документи, договори и не се впускайте в рисковани операции и начинания. И особено предупреждавам финансови. Не започвайте нова работа. Не се изненадвайте от обострянето на алергиите, ако страдате от това заболяване. Докато Луната преминава през знака Козирог, не е препоръчително да се извършват операции на сливици и на гърлото и други подобни. Разбира се, че не забравяйте, че сега гладуването е противопоказно. А ако в вторник сте започнали, т.е. в сряда да гладувате, сряда четвъртък, в петък приключвате с гладуването. Това са съветите на Луната в здравен аспект и, разбира се, в житейски план. А сега да видим какви са прогнозите за всеки един от зодиакалните знаци. И както винаги започваме с знака кой? Овен. Аз рекох водолей, ще кажеш. Не, с знака Овен. Е, толкова заблудена да съм да си мисля, че винаги с водолей започваме. Аз винаги го преживявам, че трябва да ги изслушам всички прекрасни зодиакални знаци, за да стигнем до моя. За да стигнем до твоя зодиакален знак, за да разбереш какво ще се случи през седмицата.
И така, зодия Овен. Доброто ви настроение ще се влияе от най-дребните проблеми. Интимната ви насоченост остава без реализация. Това явно ще ви напрегне достатъчно. Срещате трудности в социалния живот. А за постигане на по-голямо влияние в професионалната сфера, за сега не мислете. По-добре се откажете и изчаквайте по-благоприятни периоди. Естествено, че те ще настъпат скоро. Доходите ви идват предимно от бизнес, който е свързан и с логистиката. Вие притежавате способности за търговия на интелектуален труд, но някой от вас и за медицина. Може да имате успех при пътуване, което се отразява на благосъстоянието ви. Днеска, което е края на месеца, денят предлага финансова помощ от страна на вашите роднини, стига да имате нужда от това. Все пак помислете при да приемете тази протегната финансова ръчичка. Зодия Телец. В този период от 30 септември, имам предвид от днес до 6 октомври, чувствителността ви е особено изострена и от това ставате лесно раними. Най-вече от неуспеха, който претърпявате в ухажванията си. Сантименталността и съчувствието, с които сте изпълнени, поставят зависимост от по-нискостоящи личности. Не обещавайте, това запомнете. Повече, отколкото може да изпълните. Разбира се, че може да имате и нещо хъра-мъра с началника, но това е само временно, без някакви последствия. Нещата започват да се променят още от средата на седмицата и към края може да направите една успешна сделка, особено ако сте в сферата на брокерския занаят, така бих се изразил. Имам предвид брокерство, което е свързано с недвижимо имущество. Зодия Близнац. Вие пък се радвате на добри възможности за интелектуална работа, записани за занимания в областта на изкуствата. Засилва се способността ви да анализирате нещата, но не трябва да прибързвате. Вие по принцип не сте от бързаковите, но на този етап философските ви възгледи и разбиране много се разминават с тези на вашите приятели. Подклаждани от желание за разбиране и осъзнаване на паранормалните явления, вие май се увличате по НЛО и извънземни. Интересът ви към религиозни и църковни въпроси засилва. Не разчитайте на новите си приятелства и особено тези, които са свързани в чужбина и с чужбина. Възможно е да станете неволен участник, в някакви тайни далавери. Дребновостта ви ще ви направи инертни в работа. Използвайте рутинната практика в търговията и финансовите операции. Периодът, ви предупреждавам, не е подходящ за новаторство или ново въведение, а в никакъв случай за задоволяване на интимните ви желания. Така да се каже. Значи в любовта не може да разчитате на кой знае какъв успех през седмицата. Зодия Рак. При кратко и на близко разстояние пътуване правите нови запознанства, откъдето получавате възможност за материална подкрепа, а може пък пътуване да е наложено от уреждането на материално-имотни въпроси. А не се изключва и реализирането на път зад граница. Той ще бъде свързан за някои от вас с квалификация, за други просто като туризъм, екскурзия, а за някои като начало на образование. Периодът обаче не е от най-подходящи за интимна дейност, като на всичко отгоре и планетите определят нехармонично отношение на околните към вас. Не забравяйте, че от днес има опасност от кражба, така също и от клюки и сплетни заради непрекъснатото ви желание за интимните ви връзки. Ама вие уж, сега сме септември, какво ви е обхванало, каква е тая любов, какви са тези желания. Не обещавайте и вие повече, отколкото може да направите за вашите партньори. Не се обвързвайте с случайни хора, могат да се окажат дори некоректни. Случват се и тези неща в живота. Колко му е. Зодия Лъв.
През настоящата седмица ще се радвате на отлична хармония и на разбирателство в семейството. А така също, което е по-важно, и на финансова подкрепа от вашия партньор или от съдружниците ви. С тях може да обсъждате планове за започването на нов бизнес. Заедно с приятелите ви и те ви помагат да преодолеете трудности, които ще се явят евентуално при осъществяване на делка в чужбина, както и при уреждане на едно далечно пътешествие. Не се изненадвайте, ако днес или утре ви съобщат, че имат намерение да ви повишат в службата. Не се подценявайте. Приемете новата длъжност, тъй като не ви липсват нито професионални успехи, нито голямата популярност. Само че трябва да ви разочаровам. Стига хубаво нещо, лошечко да има. В опита ви за интимни контакти, явно, поради намеса на роднини, връзката ви буксува и така може да се стигне до прекратяването й. Не съжалявайте. На хоризонта вече се показва или вече се е явил нов партньор. Зодия Дева. Звездите ви обещават отлични възможности за обучение, както и добра връзка в чужбина при вас. Директно акцента е за специализация. Те ви подсигуряват и успехи чрез писмена дейност. Изпитвате чувство на задоволство от интелектуален труд, защото с услужливата си памет възприемате с лекота всичко, което прочетете. Някои от вас имат намерение да насочат умствената си активност към нещо свързано с образование, курсове и други. Те могат да бъдат квалификационни курсове, свързани с компютърна грамотност или с езиково ограмотяване. Нараства интереса ви към литературата и към науката. В дневните си взаимоотношения признавате все пак влиянието на семейството, какво сте научили там и разбира се не пропускате и кръгът на вашите познати. Зодия Везни. Какво искате представители на Зодия Везни да ви обещая? В самотата, която изпитват някои още не надянали семейния хомот от Зодията, се крие внезапното им решение да сторят това именно в този период. Края на септември до началото или до 6 октомври. Не се обезкуражавайте, представители на Зодия Везни, ако има объркване в сватбената церемония. От други представители, освен сватбена церемония, тук важи и това, когато решите да живеете заедно под едно покривче, под една керемитка с вашият любим. Не се обезкуражавайте, ако има объркване в сватбена церемония. От други представители пък на този зодиакален знак, желанието да сложат край на отдавнатата си, емоционална връзка става все по-силно. Това е подсилено и от тяхното ухажване на представители от други знаци. Е, най-после, направете го, не се колебайте и не се измъчвайте. Разбира се, че ще срещнете нов човек, който ще запълни празнотата в живота ви. Успех ще имате в договорите, които са свързани предимно с чужбина. Зодия Скорпион. Капиталите ви нарастват значимо. Още от края на месец септември и в началото на месец октомври. Може да работите успешно за себе си с чужди пари. Внимавайте, представители на Зодия Скорпион. Това не означава, че можете да харчите безразборно. Може да подобрите имотно състояние, най-вероятно посредством партньора си. Не ви дава основание да харчите неразумно за развлечение, а в никакъв случай за хазарт. Смятате да приключите една интимна връзка, идея и вие като везните, с намерението да я замените на първо време с посещение на шоу-прояви или шоу-бизнеса да се включите. Ако имате да уреждате въпроси с документи още в началото на настоящата седмица, бъдете внимателни. Правите ново приятелство, ново запознанство, което ще ви е от голяма полза.
подобряване на отношенията с вашите родители, особено с майка ви, с която напоследък много се дърпате, и то естествено за дребнавости и глупости. Очаквайте финансов успех чрез недвижимо имущество. Доброто ви здравословно състояние, прекрасният ви външен вид и слънчевото ви настроение в последните топли дни допринасят за разширение на приятелските ви контакти. И така, вървейки през зодиака, стигнахме до зодия Стрелец. През седмицата вашата философска нагласа стимулира доброто протичане на свързаните с вас процеси и взаимоотношенията ви с различните учреждения и институции. Мисълта и интелекта ви са отново в добра форма, ви очаква добра изява на професионално равнище. Успех могат да очакват ангажираните от вас стрелци в изкуство, спорт и не на последно място в педагогиката. На успешна реализация могат да разчитат ангажираните в търговията и в сферата на бизнес отношенията, свързани както с техниката, така и с инженерството. За деловите хора става въпрос за вас, стрелци. Планетите обещават сили да довършат започнатите вече неща до своя успешен край. Възползвайте се от тази седмица и довършете тези задачи, които не сте успяли да приключите до края на месец септември. А за тези от вас, които са в търсене на работа, ще ви се отдаде възможност да намерите такава в лицето на добър стар приятел. Може да бъде на чашка кафе, а защо не и на чаша бира. Не отказвайте от предложението. Зодия Козирог. Добри резултати от заниманията на представителите на знака Козирог в сферата на изкуствата. Вие умело свързвате живота на удоволствията с работата си. Ако през тази седмица трябва да се явявате на изпит, конкурс или състезание, услужливата ви памет няма да ви изневери, независимо колко сте чели и колко сте подготвени. Възниква въпрос за промяна на местоживеенето. То може да бъде и в чужбина и, разбира се, при някой от вас заради имуществени придобивки или поради започване на образование в друга държава. На този ден става въпрос за 30-ти говор. Трябва да направите нещо за дома си, ремонт или промяна на подреждане. Я по-добре не си разхваляйте къщата, подмамени от слънчевите дни. Доходите ви ще идват предимно от областта на литературата. Духът ви е също източник на възможности. Авторско право, като не се изключва и вашата насоченост към дизайна. Изобретявате нещо, което значително увеличава вашето финансово състояние. Може и да търгувате с интелектуален труд, а така също да се опитате в преподавателската дейност. И сега стигаме до зодия Водолей. Какво да обещаем на водещата? Вие, представители на този зодиакален знак, ще се радвате на спокоен съпружески живот и на спокойно партньорство, на разбирателство, но също така и в бизнеса. Нещо не върви, а оттам и успеха в сделките. Обсъждате с приятели възможността за влагане на финанси и в имущества, които си получили в наследство от роднина или други подобни планове. Можете да разчитате на изобретателност при сключване на договори или сделки, които няма да са особено големи, но все пак носят добри пари. Положението в работата ви се подобрява от очаквано разширение във фирмата, в която работите. Някои от вас, представители на зодия Водолей, може да имате успех в предприемаческа дейност или в далавери с недвижими имущества, но внимавайте. Други пък в туризма и в хотелиерството. Не допускайте само да ви обхване нереален оптимизъм. Оптимистичното може да погледнете на ухажването и на флиртовете. Там е вашата сила през настоящия период. Независимо дали имате сериозна връзка или не, вие винаги предпочитате да флиртувате с другите. Така ли е? Какво ще кажеш ти? Абсолютно съм съгласна с всичко, което каза. Тя пък е съгласна. Виждате ли, това имаме и жив представител на зодия Водолет, който потвърди прогнозата.
И накрая, дами и господа, както винаги, следва зодия Риби. А вие представите ли на този воден зодиакален знак с отлично въображение и с изключително точна си мисъл, може да разчита на една благоприятна възможност за работа, която ще ви предложа дните на настоящата седмица. С това въпрос тя може да бъде допълнителна, ако вие вече сте на работа, а тези от вас, които не работят, да намерят една постоянна работа. На успех в заниманията си, особено на изпити, не е странно, че някои се явяват и на поправителна сесия, а за доста дистанционно обучение също предлага тези възможности. И така, могат да разчитат на успех представителите на зодията, ангажирани с образованието си в настоящия момент. Онези обаче представители на зодиакалния знак, които имат да уреждат въпроси, свързани с документи, това ще направят с лекота, но все пак, за да ви бъдат винаги отворени вратите, допитайте се до приятели или, както казвам често аз, до Вуйчо Владика. Около края на седмицата идване на посетител в дома ви, получаване на писмо или вест, дано да не е от данъчните служби, а от близък човек, отклонява вниманието ви от вашите всекидневни занимания. Водите успешни преговори за закупуване на място за строеж или на апартамент, а най-вероятно е за допълване на мебелировката в дома. Явно и вие сте решили да промените нещо в дома си и да посрещнете златната есен с нови мебели. Дами и господа, това бяха прогнозите за настоящата седмица. От днес, 30 септември, до 6 октомври. Много ти благодаря, Люмиери. Докато те слушах, се чудя. Кажи. Започна с Луната и с една не особено оптимистична прогноза за повечето зодии. Това само за тази седмица ли е? Това важи само за тази седмица. Това е в зависимост от разположението на планетите. Но те постоянно, и ти както каза с твой ретрограден Меркурий, който е в... Къде беше? В зодия? Скорпион. Зодия Скорпион. Сигурен си в това, да? Ти така каза. Добре, аз съм казал, аз съм виновен. Ти каза зодия Скорпион и аз за това съм запомнила и потвърждавам. Но нещата се променят бързо, както Луната променя движението си, както сменя знаците, така се променят и тенденциите. Не е задължително лошите работи да станат, а дай Боже, добрите 100% да се случат. Добре, следващата седмица, като се видим, ще има ли промяна? Естествено, че ще има промяна. Ти едно и също ли иска? Пак също да ги прочита. Не, мисълта ми е там Луната как ще се раздвижи. Тя свършва края на седмица в кой знак беше? Скорпион. Така. Ти ме изпиташ. Изпитам те да видя колко си слушала. Слушам те аз. Значи в следващата седмица тя ще започне с Стрелеца, живот и здраве. Да. Това е друг знак, това са други възможности, които тя определя. Стрелеца, който дава желанието да достигнем нашите цели. Знаеш, те сами си поставят цел. И ако ни я улъчват, преместват целта. И освен това, те са тези, които искат да достигнем до успех в своите начинания. Значи, след тази малко по-свита седмица ни очаква сериозно начало, амбициозно. Доста амбициозно начало е следващата седмица. Добре, Люмиер, нямам търпение тогава да се видим отново следващия понеделник. И трябва да изтърпим една седмица. Да обещаеш сбъднати цели. Уважаеми зрители, вие пък си поставите по-високи цели в такива периоди, в които те има шанс да бъдат увенчани с успех. Да. Нали така? Точно така е. Добре. Сега следват новините, които ще ви представи Мариана Торманова и след това във втората част на социална мрежа ще си говорим малко по-подробно за жените, техните права и дискриминацията.